Импостър съм с Менко. Това е много добре. И мен да ме пусне веднъж импостър. Така. А тук има суци, добре. Все са по двама. Това е проблем. Не ме вижда от таска. Да, я също ще кажа. Това беше много близо. Превенци, що няма вижда от таско, е? Тихо. Махна ги. Аз тази игра ще тръгвам, да знаете. Така. Искам да питам Вуги, защо ли си направи ключа? Първо. Направих си го? Найде, гъгъ. Не видях да си го правиш, направи си ракетката. Направих си ключа? Не, ракетка няма. На коя дупка? Значи, знам четвърта. Коя? Не е вярно. От ляво? Отгоре, от четвърта. От ляво? Да. Няма дясно? Има ляво и дясно. Има ляво и дясно, Менко. What? А, че е Менко? Лява дупка и дясно. Ето па е. Менко си дай ме чакаше на скана да ме убие, обаче имаше друг човек там. Не със сме наръчно, каза пред всички, че не бяхме четирима, да. Ще убия пред четирима човека. Точно, ти сказа да бяхме други хора, така казвам. Ма точно така казвам, така ги не убиеш, да има хора. Кое бяхте на лабораторията? Имаш ли още хора на лабораторията? Менко. И Вени, нас. Аз просто видях как се вижда Visual Task на Джака. Пак твое въобще не го видях. Само ти виж кажа. Видях на Вената. Еми аз само мога да кажа, че аз имам скан и ако някой иска, може да дойде в проба. Те ще кажеш. Давай пробвай, давай пробвай, имаш ли скан? Аз нямам скан. Значи тогава нямаш право да говориш. Добре, Вената, Джуджака, който има скан да дойде? На лаборатория. Дай се скин. Добре, другите? Някой да каже нещо? Аз бе в О2. Аз спрех ракетата до сторич. Ракетата... И го останах към лаборатория, след като си напълних това. Направих си двата... Тялото на Weapons. Някой, ако се забелязва. Да, стъпно на входа. Аз на Vitals видях, че умря и отидох веднага да го търся. Така че е много пресен кил. Нямам нищо общо с Weapon. В случай е евентуално единствено само да съм на най-близо. Аз мисля, че е сега, защото беше до един вент, обаче изведнъж изчезна. Не знам. Скипваме ли? Да, скипвам. Да. Да. Някой ще дойде с камера, ма. Ай, аз ще дойда ви. Айде. Ако умра, Менко е. Съгласен. Москов го уби пред мене. Не, оранжевия го уби. Напротив, Менко го уби, аз докато се сканирах и селф репорта. Да. И преди това се спът Менко, така че аз взявам да Менко. Дената и без това си каза пича, че ако умре, значи е Менко. Но е, защо? Що да може да водите мене? Ако не, то е Москов. Менко, това беше много нагъл кил човек. Да.
Ужасно нагъл. А, не думай. Това е тази зола към този човек. Аз мисля, че червена е приключва. Меко кионама. Може да питам кой беше на десния? Аз. Кой бях? Кой? Черния и жълтия. Аз бях също. Черния и жълтия. Аз бях първи там. А Беля къде отиде? Аз отидох да видя, нали, тръгнах към реактора да го правим и тръгнах долу към лавата да покачвам градуси. Аз те видях да отиваш от лявата страна. Аз излезнах от уепънус, бяхме с червения и тръгнах нагоре. Да. И ти отиде на ляво. И се върнах. Червен, можеш да потвърдиш? Не мога, не съм го видял това нещо. Ими, аз мисля, че е ясно. Добре, право си игра съм. Плюс това светло-синия, когато отидох да се правя камъните, тия деца стрелят там пил-пил-пил и това. Той дойде след мене и го направи преди мене, което не знам как. Не, аз съм го направил, аз го прекъсвам, за да отида на реактора. Добре. Е, червен може потвърди, че аз оправих реактора. Оправи го, защото ти гледах сигурно. Ти си оправил реактор, не означава, че не може да ти бъде. Да, да. Аз не мога да те... Тия мусорите са, знаеш как хубаво обичам да волтвам тия деца ги изукаш. Аз мисля, че се опитвам и спечели доверие. Кой волтваме сега? Кой волтваме сега? Ако може да те убие и на уепонус, може да те убие и горе на реактора. Смисъл да. Ти може да спечелиш доверие. Едно го да. Аз волтвам сега. Аз волтвам сега. Аз. Еми губите играта. Видите, хубаво. Седи импостър сме те и че... Що му е трудно. Мозков, ти нищо не казваш, пече. Аз съм... Да. Аз бях на специмера, в смисъл никой не беше до мене. Затова се чуда какво се случва. Е, пред мен, що Мозков е репортнал Менко и Менко импостър. Няма как да е. Не бе, не, той Мозков побиш с мен, няма как да е.
къде беше? Искам да питам само първо, къде си ти? Аз бях на Vitals и тъкмо видях как става кила и ти репортваш. Веднага ли стана кила и репорта, да, или? Да, да, нямаше и секунда. Демек, казваш, че е джуджака? Не, не, казвам, не, не казвам, аз съм убеден. Не, добре. Кой го казва ти? Черния. Не, не видя. Е, витровата игра. Абе, вит! Ооо! Аз не знам какво саботейджвам вече. Та карта е ужасна. Какво става? Те с кого прегляха? Първо да питам. С мен. А, значи тия двамата се разхождат. Единият тролва, другия си убиец. Яне, защо вотна за черния? Еми, защото аз така чух, че вотваме за черния. Аз казвам, че това е self-report pitch. Че червения го убива и репортва. Не за червения, може. Сега за кое вълтваме? За червен. Червен. Ох, ти си играта, гайс. Но слаб плей. Първа, ти си играта. Какво? Кво? Кофти. Не се сипал. Ей, сега вълбих. Ей, сега вълбих. Не се сипал, май. Ей, сега вълбих. Идвам, идвам. Идвам. Мой! Мой! Yes! Yes! Трябва преподавам частни уроци по Among Us, братче. Няма как. Джуджак, кажи ми как репортваш веднага след кила. Кажи! Над админ, само това мога кажа. Никога. А, Менко, какво Таско е прави? Някой беше в спесимен. Някой беше в спесимен. Да. После отих към отве там долу деца бутилките и беше някой, ама не помня. Аз бях. Аз са видях. Това бутилките ли? Не, не съм. Менко, и после спряха ти. Спряхте...
Извинявам се, че те прекъсвам, аз бях долу на бутилки и тебе не те видях. След това отидох долу да си пресипвам водата от едното шише в другото и видях Снупи там. А, а не на бутилките, на въртенето, колелата, деца, колелата, колелата. Там не те видях. Не, аз не съм те виждал там, Менко. И там не съм те виждал. Да, ви си ги правихте. Аз бях на камера, Менко влезе, отиде на тази бутилката. Та на 2 секунди седя. След това отиде долу на теца върти. Една 2 секунди седя и замина нагоре. Да, не съм правил таско. А заради това питам, защото някакво... Отидох на електрика и оправихме електрика. Бяхме там 10 човека. Не 10, ама не знам. И сега ли купта? Май да. А ти беше идеята да ходиш там? Просто видях. Да видя какво става. Имаше хора, видях. Как да видя нещо? Моля? Не видях хора. Може ли да кажа нещо? Не чух Венци. Как си видял хората, като имаше лайтс? Те не бяха спряни. Бяха. Напрък. Бяха. Не, не бяха. Бяха. На импотура не е спряна. Да. То отече. Не бяха спряни. Аз се махнах от камерата, отих до прам лайтс. И се махнах. Аз буквално бях при Вената и тръгнах към лайтс. Ама аз ли има ли някакъв спесимен? Аз ще влизам там. Зависи. Да, кой каза? Кой каза, че ще влиза? Аз не съм от лаборатора отгоре, но знаех се слуха. Аз излизах от там и намерих тялото на тъдна. Ами, аз видях някой или да излиза, да влиза... Трябва го отваме или да кипаме. Е, мисля, че е за скип това, но... Менко със... Да, само да питам, ти ключ ли прави, бе? Тролех, да. Мисля, че всички го разбраха това. Да, не, аз просто съм тях, не съм от тъдна. Ама аз как ги бачи ручи, ми са кара чина. Е, сега според зависи. Те си слаб? И да волтват, нали? Какъв? Слаб си. Колко килограма си? Поне не съм дебел. 55. Не, ми, аз съм 70, така че слаб си. Е, дебел. Моля, 70. Къде ги са, браве? Не съм ветна. Само да кажа, преди да вотнем Яни, някой влезна с вената, ама не си спомням кой цвят. Помна. Ти? Ти ли беше? Кой? Значи бяхме аз, ти и вената бяхме там. Пряха светлините. Не, мозкът не лъжи. Мозкът не лъжи. Снупи беше в... Да, това ти казвам, ти беше в лабораторията. Тримата бяхме. Слушай малко сега, молата. Тримата бяхме. Пряха светлините, аз тръгнах назад и Малок се остана там. Малок се? Да. Менко, в лабораторията. Аз видях само, че я и Вен са при туалетните. В лабораторията, после спряха светлините и отивахме с Москов май беше до мене.
Точно така, с Яната разминахме на това, на коридора. И дойдох на светлините. И после слизам надолу. Може ли да кажа нещо? Кажи. Яни вентна, а тялото е там, на където е на спесимена, там където влизаш отгоре от лаборатория. Еми, що мога може ли аз да кажа нещо? Да, значи заключваме и виждам как се хвърля във вента някак. Не, не се хвърли във вента. Аз нарочно питах там с крих и чаках да ти да влезнеш, защото помислих, че си ти. Защото ти ме гонеше. Яко яко. Аз си вълтнах. Кой е вълтнах? Аз мисля, че е снопито. Яни, ако е толкова сигурен, че е вентнал. Аз само да се скри да потърля. Той не ме видя, че е вентнал. Да почистя вента. Това е женито, нали? Еми, не знам какво да кажа. Москов? Аз съм за след това да вълтнем Малокса. Да, и аз. Но то няма Яни да го махне. Да, найс. Кесно, брат. Къде ще бегаш? Казах ви, че е Малокса. Просички, смисъл, той казва кой е бил човека, който ме убил, заразвате всичко да, и тръгвате да. В едно, което някой казва, че някой ветнал. Да, което не е сигурно. Еми, двама сме им после, които го нападаме, ставаме трима, които го нападаме. Да.